Дами и господа, четвърти ден съм тук. Салатата на масата. Въдиците са фърлени, мед тук сме подготвили. С бай Иван отиваме да берем гъби, ала да видите какво сме набрали. Да, от нашата градина, от гъбарника. Това е името. А да видим какво става тук сега, в тази кухня. Какво се прави. Гледай какво става. Чакай да ме снимаш. Чакай да ме снимаш. Значи тия гъби ние ги браме току-що пресни, а? Пачи крак. За 10 минути. Пачи крак, пресни. Нашата градина. Ето, Лева Пилка ще ни готви гъби. Ще си изедем пръстите. Айде ще пим аператива. Диме, я пим по един аператив. Зъбите и чека. Ето е димето. Байлан. Е така.